Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Казвам се Иванка Шопова и съм кандидат за общински съветник втори мандат. Ако ми се доверите, ще продължа да работя по дейности, свързани с подобряване живота на гражданите в квартал Васил Левски. Сега е времето да обърнем внимание на начина, по който хората живеят. Категорична съм, че всеки трябва да бъде чут. Всеки един човек, който постави проблемите, ще бъде изслушан от екипа на кандидата за кмет на ГЕРБ Казанлък Галина Стоянова и кандидатите за общински съветници от ГЕРБ Казанлък, защото трябва да направим живота на хората по-поносим и по-добър. Така община Казанлък, респективно квартал Васил Левски, ще стане още по-добро място за живеене. Изминалият мандат асфалтирахме, реконструирахме улици, тротоарни пространства, които не бяха ремонтирани от 1971 година. Екипът на госпожа Галина Стоянова направи всичко възможно да подобри начина на живот на жителите на този квартал. Направихме кътове за отдих в междублоковите пространства. Ще работя по дейности, свързани с асфалтирането, реконструкцията на улици и тротоарните пространства. Гласувайте за ГЕРБ на 25.10 с бюлетина номер 19 за кмет на община Казанлък, за общински съветници и кметове на населени места. Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление.